Какво става всички? Днес играем Outlast 2, мисля, да. И тук до мен е Black King. Кос не става. За да... Този Black King е до мен. Да, бе. За да може... не точно, не. За да може... Не се напикая от страх. Оба, така е. Аз, дами и господа, играх Half-Life единицата, двойката нещо... New Game. Ще играем на... Castle. Insan, на Difficult, Normal, Hard, Nightmare, Nightmare, това е кошмар. Insan. Какво е Insan? Трудности. Ще играем на Normal. Такава трудно. Да, Преди кошмар. Да започвам. Кошмар, че се насере страх. Да, верно, се насере от страх, ако игра на кошмар. Само ни коментирай, моля ти. Или си коментирай, защото аз се разбия, брат. Това всеки го чува! Окей, get the fucking weekend! Ти знаеш, там ли си да разкачиш на някакво нещо, да цъкнеш две бутона да сравни и някакво си край си ударят. Не бе, това е единицата! Да не? Не, аз говоря за Outlast. Това е единицата. Аз си карам килата, бейби! Пуша си улата! Само, чакай да... За жената. Малко по-тихичко. Малко по-горещо. Пак се чува гадно! Винаги. Килата, бейби! Пуша си тревата! Карам си колата! Гледам към тревата! Килата, бейби! Ама аз верно карам кола и гледам към трева. Пуша си тревата! Карам си колата! Гледам към стената! Килата, бейби! Тя игра, не знам дали ще я продължим. Защото мога ми изкара акъла. Не, сериозно, може и да не я продължим тази игра. Аз не обичам такива игри, хорор. Защото била е готина. Уникална е играта. 2013-та! Тума, така. You don't know me. Have to make this... Морков. Сега като го включи... Добре, това не мога да прочета. Система. Добре, защо умрях? Чудната ми работа. Ти да не се катериш по... Ти да не се... Такова една машина те качва нагоре, нали? Майко... Това машина, бе? Не остави, very much. Ти как те качва нагоре? Една машина, дет се катериш нагоре с нея, нали? Не се катериш, а тя те качва нагоре. Като онова лъкче. Така се върти? Не, качва се нагоре, само нагоре. Като асансьор, без стени. Не, аз съм на едно, къде съм като нещо в... Добре, я халф! Има едни лампички, които се въртат навсекъде, като се качи и те ме занасят до някъде, трябва да се качва по листови. Добре, остави. Все пак си коментирай, че са разбил тази игра. Окей. С зъто пускам... Добре. С зъто пускам нощно виждане.
С зато пускаш се? Не, с зато пускам нощно виждане на това. Добре. На. Добре. Аре, как се изважда тази камера? Аре, бе! Как се изважда тъпата камера? Стоя си видео option. Champions controls. Left cutter one control sensor. Again left nice game mode. Аз търся нещо свързано с камерата. Tap. Port network. Търся нещо свързано с камерата. Ма как се изваждат тъпото? Dance man. Бум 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 бум. На. Колела. Сега искам всякакви бутони от моят компютър. А защо не от моя? Кошче, бейби. Добре, с... Аха. О, е. Как се... Не. Добре. Уии! Shift to run. Run, baby. Птички. Странно место. To run, hold. Работи сградата, вижте. What the fuck? То се сгаси та. Дано тук да им... Holy fuck. Holy mother of God. Тук има някакво такова на ченгета, брато. Добре, тук е заключено. Ай, съде. Тая игра е ужасна. Ти коментирай нещо. Ами нищо за сега, нищо не е станало. Тичам аз. Тичам по пътя. Гледам си тревата. Пуша си. Лулата. Аха. Bitch. Get out the way. Аре. Добре. Защо навсякъде от тук е заключено? Здравейте, дами и господа. Той снима. Защо снимаш? Не снимам, говоря на теб. Скоро мачи се разпреде. Не бе, къд скачам. Много се напъвай. Тихо, махо. Не знам. Внимавай. Не бе, опа. Катера се подкова. Окей. Добре. Или пизате на ТФ2? На кое? Team Fortress, не. Ще снимам нови. Саде. Shut the fuck up! Holy mother of God. Of God. We're gonna die. God. We're gonna die. We gonna motherfucking die, bitch. Добре, тази игра... What the fuck was that? Какво? Мога да ходят някакви неща, които са TikTok. Бате. Не, не. Определено там няма да влизам. Туф.
Какво беше? Това не знам. И аз не знам. Не бе, някакъв изрод. Да. Не това. По-ръка ли е там? Не знам и не искам. Не знаеш и не искаш да знаеш. Точно. Къде си джъмпна? Лоудмарк. Добре. Мисля, че долу има човек. Как се казва човек? Не знам. Fuck you, bitch! Изкара ме къла. Тригата се насрали. Брат, казвам ти го, верно се насрах. What the fuck? Веги! Светя. Да. Ангелите ти си тираха. Holy mother of gods. И това беше края на епизода, въпреки че епизода беше много кратък. Знам това. Аз не го знам. Съжалявам, дами и господа, епизода беше много кратък. Знам, че беше много кратък. Но той ще се насре. Ама аз щях да се мисля. Това значи ме да я правя типата. Не, махай се. Ще дай. Чива. Съжалявам, няма да ходим там. Какво ще Защо трябва да ходим там, къде Издро да ходи? Не, добре, няма ходим. Научил съм нещо от тези неща. Не трябва да ходиш където ходи Изродът. Тук влизаме? Защото е Изрод. Yes. Не, това е това. Не е това. Това ли е? Батерики. Добре. Ей, 1000 хора ми звънат, някакво момиче тук, само... Да не е Биг Зенза. Да. Момиче. И аз се познавам. Умирай! What the fuck was that? What the fuck? Fuck! Who are you? What the fuck? Ами хора, какъв е проблема с мене, бе? Я ми остави камерата, бе! Пустак! Ще ми оставиш ли камерата? Записи ме в това. Много умно, човече. Да, хора, мисля, това да бъде края. Ти колко епизода си на? Един и това беше края. Довиждане. Bye! Fuck this game!